Какво представлява гордостта? Обаче в нейната същност. Аз като участник в Академия Когиталност вече повече от 3 години продължавам да се питам и не знам дали все още съм достигнал до отговора на този въпрос. Затова съм си изкарал един текст и едно определение за гордостта, което го няма в нито една от книгите, но е от Академията и имам няколко въпроса, които все още така ми бърничкат съзнанието, за да може в името на това всеки един от нас да го разбере, защото е за всички. Добре дошли в новият епизод на Заедно за едно. Много ми е приятно отново, че сме заедно. Заедно. Текстът започва така. Гордостта е желанието да докажеш на себе си, че си източник, като отричаш източника. На пръв поглед това звучи много объркващо. Ако го разгледаме като ограничение от общия потенциал, ние къде творим ограничението? Ако го разгледаме като ограничение от общия потенциал, ние къде творим ограничението? Ограничението аз съм. Къде го творим? Вътре в общия потенциал. Защото ние какво правим на практика? Ние ограничаваме себе си от общия потенциал. Да, иначе няма да знаем, че сме общия потенциал. Тоест, ние какво представляваме? Ограничение от общия потенциал. Това означава ли, че това ограничение не е общия потенциал? Не, просто ние така се самозаблуждаваме. Частта съдържа цялото и цялото съдържа в частта. Ако разгледаме този принцип, ограничението аз съм, колко информация има? Спрямо това на потенциала. Цялата информация. Следователно, това, че ние сме изрязали едно ограничение, не означава, че не притежаваме цялата информация. Добре. И сега, ако ние започнем да твърдим, че ограничението аз съм така е по-важно от потенциала или източника, от който е създадено, изпадаме в парадокса на гордостта. Защо? Защото ние започваме да твърдим, че това ограничение съдържа целия потенциал и се стремим да докажем, че ограничението, отричайки самия източник потенциала, е по-велико от самия потенциал, от който е създадено. Тоест ограничението... безумно е, да. Това е безумно. Защото ограничението поема контрола и почва да казва Тоест ограничението нещата, които иска силата да поеме контрола. И нали съдържа целият потенциал? Добре, това е желанието да докажеш нещо, като отричаш нещото, да докажеш, че можеш, като отричаш, че можеш, да докажеш, че знаеш, като отричаш да приемаш каквато и да е информация. Ще ти дам един простичък пример с тебе самия. Нали играеш тенис? Така. И сега, ако играеш тенис, има две версии. Или играеш тенис, защото имаш желанието да играеш тенис, или играеш тенис, защото мама и тати са ти казали да играеш тенис и ти чрез играта на тенис си казваш, аз сега ще им докажа, че този тенис не е за мен. Всъщност в този момент, в който ти се мъчиш да докажеш чрез нещо, че то е невъзможно, изпитваш гордост. и ти си горд от факта, че си доказал, че нещото не може да се случи. Защото това е твоята идея. И тогава ти слагаш своето ограничение като водещо над потенциала, който ти дава всички възможности. И тогава нямаш възможности. Разбираш ли парадокса? Това е малумно. Да измислиш нещо, без да търсиш идеи от другите за това. С други думи, това е да насочваш енергията си обратно на естествената природа под формата на индивидуален контрол. Да, защото откъде идват идеите? Какво казахме? Ти, когато си едно ядро, идеите идват от околната среда. И те няма откъде другаде. Няма откъде другаде да дойдат, защото ти, ако искаш развитие, трябва да се обърнеш към средата самия ти, да вземеш оттам идеите, които да обслужат средата, да промениш себе си, за да се промени средата. Но в същото време, когато имаш проблем или каквото и да е,
даваш ли на някой да ти каже как да се оправиш? Не, ние често казваме, аз си знам, оставима да си го направя. Оставима намира, аз се това е. оправя. Само, че като кажем думите оставима намира, ние правим избора, оставиме намира и целият потенциал и от цялата околна среда става оставиме намира и те те остават намира. Точно така. Точно Ти си така. постигнал гордостта си, горд си с това, че не те ръчкат, не ти дават съвети и така нататък. Обаче решаваш ли това, в което си попаднал? Тоест ти си отрекал целият потенциал, за да докажеш, че си потенциал. И това е гордостта. И точно това се нарича гордост. Вау. Тоест, това е желанието с енергия срещу себе си да докажеш на себе си, че можеш и имаш енергия. Използвайки енергията за спиране, да желаеш да се движиш по-бързо. Ако си автомобил, тук е даден пример, при пълна газ да си натиснал спирачката. При такава ситуация спирачките или ще се запалят, или колата ще угасне, или ще се блокира двигателя. Гордостта е пречка за движението, промяната и развитието. Не мога да не попитам тогава, ако до момента всичко, което учим заедно в теория от когнитивността ни кара да осъзнаем, че всяко нещо си има две полярности. Къде е плюса на гордостта? Защо го има този парадокс тогава? Не може ли без нея? Ако е безумна и малумна. Значи, самата гордост е желанието да докажем, че сме източници, и тук обратната полярност, като отричаме, че сме източници. Едната полярност е отричам източника, другата полярност е Желая да докажа, че съм. Другата полярност е... обратната полярност на гордостта какво е тогава? Ами ако гордостта е едно ограничение, което поставяш винаги между себе си и всичко, което е, значи другата полярност ще е... Да разгърна себе си до безкрайността на всичко, което е. Тоест гордост съществува само когато слагаме ограничения и когато наистина се отделяме от всичко останало. Гордостта съществува, когато приемем границата на нашето ограничение за нещо по-велико от потенциала. И това е на практика същата граница, която предния път разглеждахме като зона на комфорт. Нарича се изборна граница. Тоест това е обвивката, която те държи в едно състояние и която ти е нужно да избереш да излезеш или да останеш вътре в нея. Ако избереш навън, пада и гордостта. Тоест тази граница, в случая гордостта като граница, е същата тази граница на грайзената цепен козмин, която е плуваща. Тя не е отново твърда, фиксирана и е стена твърда, от която ние веднъж като сме я изградили да не можем да излезем. Да, това не е замък, нито затвор. Точно. Но ако ние приемем като замък и затвор... Това е интересният момент. Тя става ли замък? Тя става замък и затвор. И ако си го харесваме, този замък и затвора, ние, защото си е наша, винаги си го харесваме. Ние си го украсяваме. Да, ние си го правим така. Слагаме цветенца по затвора. Позлатяваме го и така нататък. Необходимо само и само да не излезем от самия затвор, при положение, че самата ни идея и движение е да излезем и никога да не е имало такъв затвор. И да си взаимодействие с средата. Защото смисъла да има затвор е да излизаме от него. И ние тогава се затваряме и търсим някой да ни изкара от нашия собствен затвор. Точно така. Това е направо... Не само това, в един момент ние се обръщаме само към затвора си. За помощ. За помощ. И за насока. А в същото време, ако се сетиш, че всеки проблем може да се реши само ако излезем извън нивото на неговото причиняване. Това е все едно да се стиснеш и да кажеш: не искам информация, не искам информация. И в същото време, през цялото време, да търсиш информация, която да ти бъде дадена. Но в момента, в който ти дадат информация, да кажеш: за какво ми даваш тази информация? Не ми дай информация, дай ми пари. Майната е на информацията, дай пари, ние ще се оправим. За да премахнеш гордостта и егоцентризма, е нужно да се предадеш, е казано.
Какво означава това, за да не се разбере грешно? Да се предадеш означава да признаеш, че ти си ограничение, което притежава целия потенциал и неговата задача е с посока навън, което означава постоянно развитие до безкрайност. Значи в този смисъл това не е да се предадеш, а да се отдадеш. Да предадеш претенцията си към зоната на ограничение, към тая изборна граница. Спираш да я мислиш нея, пускаш контрола от нея, това е да се предадеш и съответно можеш да се отвориш навън. Да, защото на първо четене изглежда като да наведеш глава, а то не е това. Да се подчиниш. Да се подчиниш. Изобщо не говорим за подчинение, тъй като ти си източника. Ти създаваш дори околната си среда. Идеята да се предадеш е да спреш да мислиш, че тая граница, дето веднъж си я сложил, е като граница, която нема мърдане от нея. А всъщност тая граница ти е поставена и ти самия си я поставяш, за да тръгнеш да я развиваш и постоянно да я разширяваш, изследвайки при това разширение взаимодействието си на всяко разширение, което си успял да постигнеш. Тоест гордостта идва дори тогава, когато ние сме се разширили и един вид спрем, за да изпитаме удоволствие от това, което сме сътворили до този момент. От това разширение, което сме направили в дадения момент. И това е нормално състояние обаче. В смисъл, всеки един от нас изпитва любов и привързаност, да го наречем, към тази граница. И това само по себе си не е нещо плашещо или страшно, или гадно, грешно. Въпросът е с осъзнаването на това, че имаш определена граница, която си стигнал до този момент, да знаеш, че още повече от тази любов, възможности, отваряне можеш да постигнеш, ако се раздадеш още навън. И че тя съществува и няма да останеш празен и кух. Да, това е много важен момент. Защото ние точно това правим и затова сме горди. Защото си мислим... И така гордостта ни спира да постигаме каквото и да е. Тоест, тук е казано, че на практика се съпротивляваш на желанието, което искаш да постигнеш, което желаеш да постигнеш. Парадокса на посоката да плуваш срещу течението, да правиш нещо, което не желаеш, защото има причина в теб, която наистина предпочиташ. Например, не желая да изкарвам пари, защото смятам, че богаташите са гадняри. И понеже предпочитам да не съм гадняр, си изграждам убеждението, че парите са невъзможни. Аз съм жертвата, която не може да изкарва пари. Това е в много от случаите изключително валиден пример. Особено, що касае инвестиции и пари, много хора казват точно това. И какво правим в тази ситуация тогава? Ако сме осъзнали това точно сега, от тук насетне... Какво правим? Отдаваме се на околната среда. Абсолютно вярно. Като дори самата, ето в случая граница пари, пак е повод дори за гордост. И пак да се хвалим за това докъде е стигнала нашата граница, сега дали изразена чрез колко пари сме направили, или това няма значение. Въпросът е, че с отдаденост нещата се получават. Просто сякаш... Да, това е може би най-интересното, защото ние по принцип посоката ни е само отдаденост и тя е навън. И ние слагаме все едно тези прегради, ама тя отдадеността и посоката навън, тя продължава да се минава. Тя върви, тя те движи, за да съществуваш. Да. Идеята да използваш лошото по положителен начин, запазваш доброто си отношение към лошото. То може да не е лошо, просто ти да го виждаш такова. Да, защото то на практика, винаги когато излияш от познатото, което вече си постигнал, ти влизаш в непознатото. И идеята е да изключим в главата си, че това непознато е лошо. То може да е най-доброто, което е за теб в момента. В случая е страшно. Или страшно, или опасно и така нататък. Тоест, може ли ни практически пример за това непознато? Да кажем, в момента някой ни се обажда по телефона и ни дава възможност за точно това, което ние сме търсили, само че е в по-голям мащаб. И ние почваме да си казваме, аз не съм дорасъл достатъчно за такива мащаби. И поради тази причина по-добре някой да ми предложи нещо по-малко, с което съм сигурен, че мога да се справя. Което е точно в тази зона на създаване на проблеми. Абсолютно вярно. Дори днеска ти го изпита на собствения си гръб, като се замислиш. Толкова реално и истинско. Ние винаги се учим. И
това, което аз продължавам да изпитвам постоянно е, че да, много знания се натрупват, започват да се прилагат на практика, но идват още 100 пъти по толкова и докато ги приложиш, те идват още нови и в един момент ти самия ставаш посоката, която винаги си бил. Разбираш ли, нас ни плаши идеята за безкрайността на нашето развитие. И че няма да може да натрупаме тази безкрайност в зоната на ограничението. И това е пак гордостта, която ни кара да искаме да го притежаваме. А въпросът е просто да отворим. Да, ние искаме да свием цялата безкрайност в обсега на нашето ограничение. А то е на практика невъзможно и малумно. Да, се едно да се впишеш в един екип, ти отиваш в един нов екип на работа. И двете версии са? И двете версии са. Първия вариант е аз да приема самия екип и да съпробвам моя характер, моите черти на характера да допълнят всички хора от екипа по такъв начин, че ние пак да станем цялостен екип. Идеята на екипа, нали? Да. Версия 2 е да почна да обработвам всеки един от екипа, за да може той да стане като мен. И тогава има ли екип? Не. Те започват интриги тогава, започват сблъсъци, измами, далавери и така нататък. Всъщност, ето, това е най-простичкият пример и всъщност, когато ние сме един елемент от всичко, което е, ние идеята е да се приобщим към всичко, което е, а не да се мъчим да натикаме всичко, което е вътре в нас. Да, при положение, че ние сме всичко, което е. При положение, че сме всичко, което е. Тоест, то вече ни е осигурено. Да. И точно така се връщаме и че в началото ние желанието това да докажем на себе си, обаче на ограничението на аз съм, че сме всичко, което е, като отричаме всичко, което е. И сега разбра първото изречение на определението за гордост. За гордост. Освен това много прилича на един парадокс, нарича се парадокс на лъжеца. Ето сега го изписвам. Аз съм лъжец. Ако аз съм лъжец, всичко, което съм изписал, какво е? Лъжа. И що ме лъжа, значи това лъжеца, твърдение... Ако аз лъжеца казвам, че съм лъжец... Следователно, твърдението е лъжа. Тоест, това твърдение, което съм написал, аз съм лъжец, е невярно. Лъжа е. Следователно, аз къв съм? Не лъжец. Обаче, ако съм не лъжец... Защо казвам подобни твърдения? Следователно, всичко, което казвам, е истина. Следователно, твърдението аз съм лъжец е вярно. И следователно, аз съм лъжец. Но ако аз съм лъжец, всичко, което пиша, е лъжа. Следователно, твърдението аз съм лъжец е лъжа, което означава, че аз съм не лъжец. Но ако аз съм не лъжец, всичко, което съм написал е истина. Следователно, аз съм лъжец. Този парадокс на лъжеца съществува по абсолютно същия начин и в гордостта. И какво се случва в крайна сметка с този парадокс на лъжеца? Какъв съм в крайна сметка? Приемаш, че си винаги и двете полярни. И само фокуса ще предопредели характера на резултата. Чудесно. Благодаря. Казахме го заедно. Заедно. Всяко нещо съществува по определена причина и каквото се случва в живота ти, за това има причина, която е в теб. Не е отвън, не е стечение на обстоятелствата, а ти си причината. Ако използваш лошото по положителен начин, ще откриеш защо се е появило. То, нали, иначе няма да се е появило. Да, но тук ние приемаме ли полярностите? Да. Приемаме ли негативните... Ще ги нагаждаме както ни е кеф. Приемаме ли негативните страни на характера, които притежаваме самите ние, като инструмент за разширяване на нашите възможности и за подобряване? За развитие и разгръщане. Защото ти, когато почнеш да откриваш тези всички минуси, чрез техния потенциал почваш да разбираш какво е нужно да бъдеш. И аз винаги така съм го мислила. Ако аз с моите минуси до тук мога това и то поне ме е задържало жива и здрава, значи сега работейки вече с минусите и обръщайки ги в другата посока,
Аз разширявам границите. Това е идеята. То тогава всичко изглежда супер просто и това е. В смисъл, ние в такъв случай всяко едно негативно нещо и другата полярност просто трябва да си я приемем като приятел и в този случай няма страшно, няма опасно. Всичко няма и гадно и лошо. Няма гадно, няма лошо. Да, ето просто това, че е изразено по този начин и ние му придаваме това значение. Да, има две версии. Или си го пригласяме към ограничението аз сами почваме да се гордеем с това, или го обследваме и го приемаме, като го коригираме в името на всеки и всичко. Точно така. И всичко е такова. Замисли се. Дори да изберем да не избираме, ние какво сме направили преди това? Избор. И сме направили избор да не избираме. Тоест ние не може да избягаме от това. Дори да приемем, че не приемаме, ние преди това какво сме приели? Тоест ние сме приели, че не приемаме. Парадоксът какъв е? Дори да вярваме, че не вярваме... Ние вярваме в това, че не вярваме. Правилно. И сега гледай, ако го погледнеш от другия ъгъл, колко силна е необходимо да бъде твоята вяра, за да повярваш в неверието. По две, бе, човек. Трябва да си обърнал целия потенциал на вярата. А вяра, както вече говорихме, в това доказва, че ти си супер способен да вярваш. Правилно. И когато вярваш това, че не вярваш, ти използваш по-голямо количество от потенциал в това, вместо просто да повярваш и да го направиш. Да, целият потенциал. Целият потенциал. И това е огромен парадокс. Тоест, когато искаме да си почиваме, ние какво правим? Използваме целият потенциал, работим като волове, за да си починем. И всичко това има една причина и тя се нарича гордост. Лошото се проявява, за да откриеш доброто чрез контраст, който наричаме полярности. Опознаването на полярностите дава безкрайни възможности за избор. Ами да. И сега тук е интересният момент. Ако се върнем, ако си спомняш към нашия акт на мислене, ето нашия акт на мислене, пак не е автомагистрала, нали? И имаме, той избива от нищото фотончета в едната и в другата посока. И колкото по-голяма е фазовата разлика между двата фотона, толкова по-голям е диаметъра на нашите възможности. Това означава, колкото по-добре познаваме едната и другата крайност на полярностите, толкова по-големи възможности имаме. И тук идва още един момент, че ако ние тръгнем да търсим още по-големи раздалечавания на полярностите, които самите сме. И които самите ние определяме, защото ние сме те, които избиват двойката фотони във всеки миг. Да, пример. С парите, примерно, защото тук имаше някакъв пример за парите. Ако ние можем, имаме способността да губим голямо количество пари, със същата полярност имаме възможност да печелим голямо количество пари. Затова се казва, нали, че който се научи да губи, ще се научи и да печели. И освен това, най-големите проблеми са нашите най-големи възможности за развитие. Това е. И идеята е да не гледаме на проблема като проблем, а да го гледаме като задача, която не сме изследвали. И в момента, в който я изследваме, получаваме още възможности. Задача е огромен потенциал, обаче за развитие. Точно така. В момента, в който я решиш, цялата реалност покрай тебе се обръща. Т.е. ти си истински творец, който е излязъл от едно ограничение и се отворил. И в това е съдържанието. Затова обратната страна на гордостта е да приемем източника и околната среда за по-източници от зоната на ограничения. Тоест, за да заключим, можем да кажем, че ако искаме да се научим да приемаме всичко, което е, трябва да се обърнем към всичко, което е. И това е единствения начин
да се развиваме. Единственият начин, чрез околната среда, ние самите да станем единение, което всъщност сме направили заедно за онова едно, което сме самите ние. И тогава познаваме нашите възможности. Мисля, че по-хубав завършък от това няма как да има, така че благодаря за искреното и разяснение на това какво представлява гордостта и се надявам всеки един от тези, които гледат, наистина дълбоко да се замисли, защото живеем в големи парадокси и понякога самите ние вършим толкова много повече усилия в името на това да не направим дадено нещо, вместо просто да го направим, като така или иначе по презумпция ние си го можем и го правим. Замислете се наистина. Всички сме заедно в това. Благодарим ви, че бяхте с нас. Абонирайте се за канала, ако имате желание, за да не пропускате видеята. Всяка седмица задавайте вашите въпроси. Може да си вземете цялата серия от книги Когиталност долу в описанието или да се запишете в Академията. Ще се видим в следващото видео.